Приключи конкурса Нарисувайте Коледа. Класирахме всички участвали рисунки и е време да обявим победителите. Голямата награда, шейна тип Чук и Гек, печели Александър Иванов от 3-ти клас от 20-то основно училище. Честито! На второ място класирахме рисунката на Иван Йончев от 3-ти Г клас от 20-то училище. Той печели 5 часа индивидуално обучение по английски или немски. Останалите, които ще чуете, печелят шейни лопатки, с които могат да се парзалят през зимната ваканция. Рисунка без име. Има момент. Евтим Караманалиев. Следващото детенце с шейна лопатка е Дара Симеонова от 20-то основно училище. Следващата рисунка е на Габриела Ничева, 2-ти клас, също от 20-то училище. Йоана Майстрова, 1-ви Г клас, 20-то основно училище. Ясен Добрев, 20-то основно училище, 1-ви А. Честито на Ясен. Анета Паскалева, 2-ри Б клас. Нямаме тук училище, но имаме телефон на Анета. Следващата награда отива при Божидара Николова, 2-ри В клас от 20-то училище. Следващата лопатка Александър Арабаджиев, 1-ви В, 20-то училище. Радослава Митева, 4-ти Г, 20-то основно училище. Така. Също така шейна лопатка и за Александрина Юлиянова Парушева от 2-ри В от 20-то основно училище. Както и награда за Орлин Семенов от 3-ти клас, 41-во соло. Така. Следващата награда Таня Трайкова, 1-ви Б от 20-то основно училище. Йоана Зиновиева от 20-то основно училище. Така, и последните две награди отиват при Рая Петрова от 20-то училище и Димитриус Титополус от 2-ри клас на 20-то училище. Благодарим на всички, които се включиха в конкурса, както и на нашите партньори, които ни помогнаха да го разпространим. Желаем ви весели празници!